Добре дошли! Днес ще се потопим в свят, който познаваме отлично, но рядко разбираме в дълбочина. Ще разкрием тайната зад всеки хрупкав морков и сочен домат. Ще надникнем заедно в науката, която определя свежестта, текстурата и вкуса на плодовете и зеленчуците. И ще видим как това знание може наистина да преобрази начина, по който готвим. Ето един въпрос, над който може би не се замисляме често. Защо ябълката е хрупкава, а доматът сочен? Какво прави морковата толкова твърд, а листото на спанака толкова нежно? Тези усещания съвсем не са случайни. Всъщност, всичко се свежда до тяхната вътрешна структура и химичния им състав, от невидимата клетка, чак до молекулите, които усещаме. Така че, нека започнем от самите основи. И така, първа част – тайната на растителната клетка. За да разберем защо храната има определена текстура, трябва първо да видим нейния най-основен градивен елемент, а именно растителната клетка. Представете си растителната клетка като една мъничка сграда. Тя си има стени, които я държат изправена, вътрешно пространство пълно с живот, складове за вода и хранителни вещества и дори собствени соларни панели. Всеки един от тези компоненти играе абсолютно решаваща роля. И ето го и първия ни отговор. Клетъчната стена, която е изградена основно от целулоза, хемицелулоза и пектин, е това, което придава на растителните тъкани тяхната форма и здравина. Точно тази твърда структура е причината за онова характерно щракване, когато отхапваме свежа ябълка или морков. Добре, а сочността, откъде идва тя? Ами от нещо наречено тургор. Представете си вакуолите, онези складове в клетката, като малки балончета пълни с вода. Когато са пълни догоре, те създават налягане отвътре навън. Именно това налягане поддържа тъканите твърди, изпънати и сочни. Всъщност, когато видим увехнала маруля, ние виждаме загубата на този тургор. Клетките просто са изгубили вода и налягане. Втора част – от корена до плода. Добре, след като вече разбрахме клетката, нека видим как тези миниатюрни градивни елементи изграждат всичко онова, което слагаме в чинията от корена та чак до плода. Оказва се, че буквално всяка част от растението може да се озове в чинията ни. Корените, като морковите, са плътни и съхраняват енергия. Листата, като спанака, са нежни, а плодовете, като доматите, са сочни. Когато знаем от коя част на растението идва даден продукт, това ни помага да предвидим каква ще е неговата текстура и как ще се държи при готвене. А сега нещо изключително полезно за всеки в кухнята. Ботаническата класификация групира плодовете не по техния вкус, а по тяхната структура. Защо това е важно ли? Ами защото плодове от една и съща група, да речем ябълките и крушите, често се държат по много сходен начин при печене или варене. Това ни помага да ги заместваме и да предвиждаме крайния резултат много по-добре. Трета част – химия на вкуса и цвета. Разгледахме структурата, а сега е време да се потопим в невидимия свят на молекулите. Именно те създават целият този невероятен спектър от вкусове, цветове и аромати, които познаваме. Ето и нещо интересно. Водата е абсолютно доминиращият компонент. Говорим за между 70 и 95%. Това, разбира се, е пряко свързано с сочността и онова тургорно налягане, за което вече говорихме. Веднага след водата по значение идват въглехидратите, като захари и скорбяла. А замисляли ли сте се защо плодовете омекват, докато зреят? Ключът се крие в една молекула, наречена протопектин. В незрелите зелени плодове той действа като един вид цимент, който държи клетките здраво свързани. С озряването обаче специални ензими го разграждат до разтворим пектин. Този цимент се разхлабва и вуала, текстурата става по-мека и приятна. Вкусът, всъщност, е един сложен танц на различни молекули. Сладостта идва от захарите. Киселото освежаващ вкус от органичните киселини. Разкошният аромат се дължи на летливите етерични масла, а онази леко стипчива нотка в някои незрели плодове на танините. Перфектният баланс между всички тях създава уникалният профил на всеки плод и зеленчук. Цветовете в чинията също са чиста химия. Хлорофилът, който дава наситения зелен цвят, е доста капризен. При готвене, особено в кисела среда, той лесно се разгражда и броколите, например, посивяват. За разлика от него, каротеноидите, които са отговорни за жълтото, оранжевото и червеното в морковите и чушките, са много по-стабилни и запазват яркия си цвят дори след термична обработка. Четвърта част – изкуството на зрелостта.
Трябва да знаем, че зрелостта не е просто едно състояние, а цял процес. Да знаеш кога един домат е идеален за свежа салата и кога е по-подходящ за сос, е от решаващо значение за всеки кулинар. Оказва се, че думата зрял може да означава различни неща. Първо, имаме беритбена зрялост. Това е моментът, когато плодът е готов за бране, но може да има нужда от малко време, за да доозрее. Следва технологичната зрялост. Това е оптималният етап за преработка, например за направата на доматено пюре. Разбира се, имаме и консумативна зрялост. Това е онзи върховен момент на вкус и аромат, идеален за директна консумация. И накрая е ботаническата зрялост, когато семената на растението вече са готови за размножаване. И така, пета част – кулинарното заключение. След всичко, което видяхме от клетките до химията, нека обобщим защо тази наука има реално практическо значение в кухнята. В крайна сметка, зад цялата тази наука стои огромната хранителна стойност на тези продукти. Те са абсолютно незаменим източник на витамини, минерали и фибри. Така че за всеки в кухнята предизвикателството е не само да създава вкусна храна, но и да успее да запази тези ценни вещества чрез правилните техники на обработка. И така финалният въпрос остава. Когато вече знаем защо един зеленчук е хрупкав или защо един плод променя цвета си при готвене, как това ще повлияе на избора на техники, на времето за обработка, на начина по който комбинираме съставките? Защото науката не е просто някаква суха теория. Тя е може би най-мощният инструмент, който можем да имаме в кухнята си.